Здравейте, бихте ли представили компанията накратко? Здравейте, компанията е датска, скандинавска компания, България от 11 години, но е била дълго време франчайз. Сега вече е собственост на компанията майка и е в разцвета си. Отваряме много нови магазини, целта е отворим до 30 магазина в България в близките 2-3 години. Отделно строим логистичен център в Божурище, което също е голяма инвестиция за компанията, за датския ни филиал. И в момента си търсим персонал за магазините ни от продавач консултант до управител. Стажански места или постоянни? Постоянни места. Постоянни места на пълен работен ден, най-вече такива. А какъв е профила на кандидатите, които търсите? Профила е различен. За продавач консултантите искаме да имат желание за работа, мотивация, се развиват в сферата на търговията, да се ориентирани към резултатите и към обслужването на клиентите. За управител, вече за менеджерските позиции, искаме малко повече опит в ръководенето на кадри и английски език. Имате ли добре развита кариерна пътека? Възможно ли е хората да постъпат като продавач-консултанти и да се развият по-нататък в иерархията при вас? Да, точно това ние държим и това искаме. Всички ни промотирани хора да са наши служители, вътрешни промоции. Какво е наблюдението до този етап? Вече доста хора би трябвало да са минали покрай вас. Има ли хора, които проявяват интерес? Да, има хора, които знаят за компанията, пазарували се при нас, но не са запознати с това какви кариерни възможности предоставяме. Други са пътували в чужбина в Дания и там познават марката, много я харесват. Но като цяло все още сме познати на българския пазар. Това е нашата цел, да популяризираме компанията, тъй като условията, които предлагаме за българския пазар, наистина са, мога да кажа, добри. Да, мога да го потвърдя. Един финален въпрос, който ще улесни кандидатите в последствие и те ще го разберат сега, като чуят въпроса. Как точно се произнася името на компанията ви? Да, много добър въпрос. Компанията се казва ЮСК. Благодаря ви за това уточнение. Винаги съм подозирал, че така се казва, макар че се пише по друг начин. Да, да. Има много вариации. ЮСК. Правилното е ЮСК. Да. Много ви благодаря за отделеното време. Успех. Също.